Тръгваме на Куджакая с деца, този път и с куче. Ето я групичката. Прогнозата за времето е добра. Сега тук ще покажем какво се вижда от среща. За тези, които не са идвали, прехода започва през горичка, като имаме едно постоянно изкачване. Изобщо не е сложно, дори бих го нарекал приятно. Първия връх, на който ще се качваме, е връх Куджакая. Ето е компанията, която ме изчаква. Преходът е подходящ за деца, така че и не е нужно да се минава целия. Вече излизаме на първото местенце, където е малко по-открито. Ето го и кучето Брейвър. Ела тук, Брейвър, айде. Прогнозата беше за малко облаци, за момента не виждам никакви, така че може и да се поизпечем малко. Защо? Кога ще стигнем? Тук вече сме на края на гората. След малко излизаме на откритото и трябва да катерим върха. Сега ще се завъртя. Ето е групата. Ето е групата. Ето. Вече излизаме от гората. Сега тук би трябвало да се открие една доста хубава гледка. Сега ще се обърна да я видим. Ето. Ето го и върха от среща. Имаме едно изкачване. И сме горе-горе, ще направим почивка. След това ще слезем от другата страна, от юг. Има една чешма. Там ще направим една голяма почивка с обяд. Айде да видим сега другите къде са. Ето ги. Това е Ортакая от среща. Наистина от тук изглежда недостижим, но реално не е. Там също го качваме от южната част, ако не се лъжа, се пада. Вече сме почти на върха. Тук се открива една доста хубава гледка. Ето на почти горе. Има и други хора, които се качиха с бягане. Отзаде им също има някаква група. Слизаме от връх Куджакая на първото стръмно. Това са хората отзаде. Тук имаме една страхотна гледка. И долу е другата част от групата. Наближаваме чешмичката. Тук има и пейки и беседка. Ще седнем, ще направим сигурно един час почивка, ще схапнем, ще пием по едно кафенце. Обядвахме до чешмичките. Напълнихме си вода, пихме по едно кафенце. Сега тръгваме към Ортакая. Ето го връх Куджакая.
от източната страна. И тук си продължаваме напред към Ортакая. Пак казвам, препоръчвам на всички да си правят разходки, подходящи за деца. Има един-два малко по-стръмни участъка, но не са много. Ето от тук Куджакая се вижда доста по-добре. Горе се вижда и върха. Най-вероятно няма да се види на камерата, но тук се вижда знамето. Наближаваме Ортакая, тук се отклонихме в ляво. Пътеката е почти хоризонтална, много приятна. От тук изглежда доста страшно, но всъщност не. Това е горичката преди стръмното изкачване. Отново е хоризонтална. Кучето винаги напред-назад, напред-назад. Ето най-трудната част. Тук сме с деца, така че сме една идея по-внимателни. Борко, не тръгвай. Да. Ето там горе. Вече сме горе. Долу е село Добромир. А в ляво, където се виждат преди моста, там вече има и обработваема земя, но всичко това беше пълно с вода. Когато беше пълен язовира, може би преди 6-7 години. Последно време е изключително празен, тревожно празен дори. Но да се върнем на нашия преход. Ето ги героите на върха. Връх Ортакая. Ето го отсреща Куджакая. Ето е и групата. Ще отидем ето там в дясно. И после имаме едно сериозно спускане, след което ще качим и последния връх. Очкая, който връх, силно казано, е на Оберчи. Слязахме Ортакая. От тук нататък почти равно, дори Очкая е нисък. Времето е с нас 22 септември 24. Леко облачно, не е много горещо, лек ветрец. Като цяло мога да кажа, че оцелихме време. Има някаква малка вероятност да препръска, но не ме притеснява. Дъждобрани не сме вземали. Вървим към последния връх. Както казах, доста по-полегат. Абонирайте се за канала и тиснете кампанката да гледате нашите видеа. Да ще направя друго и видео и ще го видите отново. Добро гледане! Добре, кажи сега как беше днескашната разходка, разкажи. Ами беше хубаво. Играехме на калийница. Намерих ги всичките. Върхове качили? Я разкажи за ония връх с камъните, къде се качвахме. Ходихме на един връх с камъни,
който и без това се катерихме. С пълзение нагоре? Да. С ръце и с крака? Да. Труден ли беше? Много. А страшен ли беше? Да. Страшен? Да. Ето ги. На последния. Тук има едно стадо, което ще трябва да изчекаме. Не знам колко е голямо, не се вижда, защото са в гората.